Хора, аз съм Денис и не съм имал доста време и днес ще поравим ревю на морове, новата ни поредица и именно първият мод е леки блок. Това е само когато е някакъв голям мод, иначе по-малките модове имам ето, не, всъщност беше в тази страна. То е на онзи остров, малка базичка, ето там. Да, ето базичка. И да, сега, Lucky блоковете са точно 20 и съм ги да слагал рандом, не съм се учил. И така, нека... Гейм... Гейм мод 0. Беше така, не? Така ли беше? Да. Окей, и нека почваме с първия Lucky блок, който е този. И окей, в смисъл този мисля, че е бил нормален. I'm funny. Lucky pick, окей. Lucky pick. Това е много гаден номер. Да. Да, окей. Да. Тото прасето умря. Нека си го възвърнем. Искаме ми е възвърнато, а това панелица не стъкло. Стъклен панел, нали, блокче. Аз панел. Окей. Това е било, мисля, че е нормално. Ох, да, извинете, ще взема. Даже сега ще... Айде, ще сложим едно такова. Да, нали... Нека чупим това и... Окей, това беше хубаво. Не беше зле. Нека ще сложим. Да, окей, това мисля, че ще е зле. Ако бях останал върху Lucky блока... Много хубаво. Хора, нямах си да представя, че ще стане това. Слушай се. Да, това беше забавно. Добре, значи, всъщност, доколкото знам, има и такъв хубав фонтан, т.е. нали, кладенец, който не е лош. Е добър. Сега нека да разберем какво ще ни спа това. Нула и чупи. Не! Крилата! Окей, това не беше въобще хубаво. Ама въобще не беше хубаво. Си падна някаква наковалня и в момент. Окей. Да, сега ето от тук. Ще го вчупим. Можем. Да. Това ще било хубаво. Така нека се къде нагоре. Че нали грама. Така. Окей, нека да то всичко ми го няма. И ще ми стои... Ох, не. Ще този път със слава. Окей. Та не беше много. Добре, това е хубавия кладенец. Без много хубавия. Защото ми дай така паричка и аз логично какво помислих. Той си има хубавия кладенец, но не е.
много прецакано стана. Чекайте сега. Кофа с вода. В другите морове не знам. Да, много умно. Другите морове, само да ви кажа, ще има... Те на мен ми го прави и точно не мога да ви дам. Така, окей. Нека взема само. Но за другите модове ще има. Как пише това? Знаете, и поне нали съм... Да, окей. Да, нека искам да спра водата. Ох. Откъде съм пуснал, бе? Окей. За другите модове ще има линк, но не и за този, много съжалявам. Но... Така. Сега. Нека се да помолиме. То път да ми спадне нещо. Окей, паднаха и се. 3... 3... Те видя конски брони. Нека се изкача. Извинете. Сега да си включа само компа да ми се зарежда. Знаете, че аз много съжалявам за че се качвам. Още качвам по 2 пъти на седмицата. Дните ще бъдат някакви рандом. Обаче мога да кача днеска и днес 2 клипа и да. Окей, нека пишем. Трети път няма да се хвана. Няма да го кликам. Защото ще стане нещо лошо. Окей. What? Имаше даже фойерверка, което ми хареса. Ти кой? В малко лава, съжалявам за лава. Трети път ли е? Значи, не знам колко фонтана. Значи 3 плюс 2, 5 път. Единият е лък и другият не е. Ще ме левия. Клонах. Какво ще стане, ако впезва? Електризиран крипър. Нещо, което съм искал да видя. Колко време? Дайте, колко време съм искал да видя. What the fuck? Епично! И нека видим този. Дайте, ще сложим такъв. Нормален лъки. Колко време исках да видя такъв. Само там в един Minecraft сервер, само там бях виждал опарената. Пак има! Да е пик. Окей. Сега. Нека отидеме едно и тия неща нека ги премахнем. Защото не ми трябват. Да,
Сега ще ви покажа някои неща за Lucky Block. Всъщност аз всички ще излетах в пича, обаче не мога да ви покажа как се прави, защото Craft Guide не съм си слушал. Да, окей.